Виж тати да те види с очилата. Ти си голям негър. Ява ризи ми по някой свещичка нещо. Те от 10 имат. Абе, за какво сте? Би да запалим със здраве, бе, днес. Ба, знай. Лен да пим по една вода и чао. Айди, дай да седем по една свещичка. Не. Имаш, дай ми. Няма дам. Айди, де. Ба, няма дам това търговия, бе. С свещи. Борич, я ми си ми за мен едничка. Продолжение следует...
Искате ли да се качим първо тук горе? Е там да скачим, следвам от другата страна. Това е много интересно направено. Аз снимам Кочо. Ще падаш, няма да падаш. Сега се качи тук. А, така. Я върви на гази в басейна, айде. Да. Върви в басейна. Айде да плезим вече. Лап. Искам и аз да фала! А там чешмичката горе. Еми чакай сега, че ще вървим да запалим по една свещичка, да я изпари сам. Искаш ли? Не за майка си, що? Да, е тук. Ето. Айде, ела тук, ела, дай ръчичко. Ела вътре, ела да флим вътре, да видиш. Ела. Значи една свещичка на тебе. Айде, ела. А ще я ги пиша по вестници, тъй като ме обиколиха едни журналисти. Ма ти си го бил оставил багажа. Ами аз пак вътре оставя си багажа и излязох да снимам. Тук не е. А тела навън къде си запалим? А тела, ама да си запалим свещичките навън. Запаля тикът. Стави свещичките. Thank you.
Кола, автобус. Ладно. Я провів чорт. Под коцкът каза 60 тона свещи сме продали, я съм против това. Гледай, тук е малко. Тук няма хора. Тук е дъжд така тишина. Само се чува водопада и правиш. Е, те, нали си реални? Да. Веки, че като има такива борови в на прилци, дето е църквата отзад, прегърнеш боре се зареждаш с енергия. Да, да. Ма то на Беклемето има един дъб там, един руснак с сабята, като минали и го чекнал така. И там ходят екстрасенсите. Поп коцкът каза, 60 тона свещи сме продали и аз съм против тази пала свещи. Не, те ги подпяваме, после пак ги продавам. Аз не че не вярвам, аз такива случки имам, дете няма начин да ни вярвам, ама само ли оттам на тази църква, дете няма кръстове, няма такова, само една книга и викат Господ е Словото и Дух, нали, той не е такова, там рисунки, материи, така ги. Да, по-добре. Да, тя пим по една вода. Не, тук, нали, има камчета. Гле. Еба. Не, дай го това. Не. Давай, ма снимай, веднага в устата. Това само. Дай да ти снимам като пиш. Чакай, де, ти ви. Бърдо като ги. Ти много бърза. С черпака. Айди, давай. Тото и сребърно. Може да не сребърно. Искаш ли да те дигна на чешмата, мама, да те снима? До тати. Я стъпи тук. Пиши ли я някъде? Айде. Я виж, виж, мама, виж. Я подигна към мама. А, така. Фанали, мама? Всички ти са ми фанала. Малко да помня така. Много си послушничка. Леко да не паниш, че тия камъни много лоши. И тая чанта ни ти ли ти жива? Не. Абе, дай прибереме в колата, искаш? Да. Дечка, седим някъде и кръсим. Аз качим горе, видим какво гледка ми. Къде? Горе. Се качи. Къде ти до нея баба? Там стоят още. Да. Айде, дръж. Трябва да си купим по нещичко за стол. Да, бе, дай да си вземем нещичко, а? Какво да си вземем? Те само може и кони продават и си жирчета, кръщчета, медальончета. Нещо дървено тако. Да, да. Да. Искаш да те мия, айде ще ми мия. Може ли тя пък сега? Моето. И тати ти ще го взема. Айде, ооо, тати. Вземи ги всичко, браво. Не, че го изми. Мамо, мамо, мамо. Да се вам после ленето, че я се виж голова така се разпухава.
А ти какво направиха уния нашите? Тука съм, а? Сигурно влезна се причисти. Да се изповяда. После да ни гледат записа. Страшна гледка има тук. Аз мисля да скачам покрива, да потичам малко. Къде бе? Вътре ли? Да, и един лев е билетът. Аз съм едва от едно време, че ученик беше възпари. Сизай тук, не? Тук ли? Тук е, да. Ще да внимай се тази малка. Чакай, ще взема. Яла да ти взема част. Паринските са 20-30. Да, от еска един лев. Ники влезе му, да сбора отиде. Не да падни, да... Знаеш кой ма страх аз така? Да? Айде да варим нататък някъде, че съм умрела. Чакай да видя ли пък. Моне! Моне! Къде се е надупило? Още едно цвете, айде, ела. Ела, ела, майка си едно, айде. Да не е тичеш, нали? И ще видиш утре с откарвайте, това ще го правя. Ай, на здраве! На здраве! Ай, виждаше! Ай, на здраве! На здраве, на здраве! Ей, на здраве! Ани, ма цветелинке! Аз съм Цветослава, не съм Цветелинке! Баш Цветослава! И Калин! И моят куш е Цветанчо, ама... Не знам, на вашето баща, но това е... Цвето! Yeah! Yeah!
Тя вчера на дърта ми ехи, че сега съм се разкарал, па тази сутри се развежда назад на пръстта. Балкани. Днеска цветни. Днеска цветни ще ми, да. Вчера беше лазерица, днеска цветни. И венджата. Али ядеш кебабче, какво искаш? Вчера. Вчера беше ми как... Да, ще запали вчера. Сега ще видим русица, кой ще почерпи. Коя е русица? Да, братче да. Мама. А, че. Те де живе, бе? Под затвора. Затвора? Затвора? Да, има един голям комин и кой голям комин. Това на другия край ли? Половин час. Половин час. Тук не съм виждал памет. Тук има един памет. Това е точно пътя там, къде минава. Не е пътя за Балабанското. Кажи Цио. Те там имат вила, но са е дали на един човек 10 лева на месец. Той колко дни ми е паз? Да. Даже трябва те да му дава. Да се върна в Плевен. В Рибарица. Да, Валери, в една гората, дръжте го. В Ракито, където той мина там на Балкана, където са вилите, са се на разни адвокати. Той ги обърнете GSM-ите, че не трябва да стои на слънце дисплея. Той само да се обади. Какво викаш? Дисплея не трябва да стои на слънце. Обади ли са? Какво направи? Я я виж. Тя плаши Коло. Няма да плаши пака. Още малко ще влезе кумим да излезе си ръки бабче. Като нищо. Ще видиш ти па. Преди малко те питат вътре, каза, казваш не щеш. Ти си надебелява нещо. Ба много. Направила си трът. Много си голяма ти, нали? Ще останеш на Троян? Ще останеш ли при мен? Пиши ми де слънчици. Какво правите? Нищо. Те заминаха на някъде. Ние им звъняхме по телефона. Изгорите. Ми някъде на пикник каза. Да, ми те там нагоре по Черноса. О, аз мисля, че тук горе е с гората. Ма на баба му бичета. Той като вика, таман запаля ми огъня.